заявяваме много сериозни претенции за своето политическо наследство. Може ли формата да нас разгледа, ако не да бъде новия десен субект? Не може. Не може да бъде. Аз вчера в метафора пред едно събрание на Средец на Демократи за силна България казах, че госпожа Кунева е последната червена куковица, която се опитва да снесе яйце в синьото гнездо. Мисля, че е достатъчно ясно.